Здравейте и добре дошли в предаването Извън играта. Вижте в чия компания ще бъдем тази вечер. Той е трето поколение лекар. По примера на баща си и дядо си, и той се посвещава на неврохирургията. Твърди, че завинаги човешкият мозък ще остане голяма загадка. Какво си пожелава от дядо Коледа в този момент едно пораснало вече момче? На вашето внимание, професор Николай Габровски. Здравейте, професор Габровски. Благодаря много, че приехте поканата на предаването Извън играта. Имам предложение към вас, ако се съгласите. Нека думата COVID да присъства последна в нашия разговор. Искате ли? Нямам нищо против. Идват светли празници, идва бъдни вечер, идва Рождество. Писал ли сте някога през живота си писмо до дядо Коледа? Разбира се, че съм писал, кое дете не е писало. Помня, че оставяхме и чорапи, обувки, какво ще е пред камината, какво ще се намери сутринта, кой е слушал, кой не е слушал. Далечни спомени, които остават в съзнанието на човек и вече на последните години не е естествено зимата. Всъщност я свързвам с едни бели, снежни софийски улици. Улицата, на която съм израснал, всъщност цяла зима беше бяла. Имаше по една педес някой горе. Сега това нещо не може да се види, просто изключение. Но да, цялата тази коледна атмосфера, подаръци, вълнение, дали писмото ти е стигнало, дали пожеланието ти е стигнало и разбира се сняг. Има ли подарък, който никой няма да забравите? Или от детството коледен подарък, който пазите днес, макар че тогава беше дядо Мраз? Да, дядо Мраз беше. Ами, не знам дали сега ще мога да седя за нещо конкретно, но винаги съм се вълнувал много от конструктори, механични неща, неща, от които строиш, от които правиш. И обикновено с това и бяха свързани големите ми вълнения и желания. Като обратното, ако нещо, даже имаше понякога автомобили разни и подобни неща, които като че ли ми беше по-малко интересно да си играя с тях, отколкото да ги разгубя, за да видя как работят. Така че винаги ми се струва, че предимно с тази част на създаване, на търсене и на сглобяване е вълнувало като дете. А не станахте обаче строителен инженер, лекар? Ами да, да. Така се завъртя живота, но в края на кащата и в нашата работа, в хирургичната, макар разбира се, най-съвършената машина да имаме работа с нея, но да, в някакъв елемент също правим. Ами, да пробваме сега така, след 30 годишна практика, какво би поискал един лекар от дядо Коледа? Заповядайте. Ох, благодаря ви. Ето ви, химикалка. Благодаря. Ами, аз като лекар не знам какво бих поискал, но направо ще го така. Мисля, че това е желанието на голяма част от обществото. Това, което преживяхме през тази година, малко ли много вече да е зад гърба ни. Напишете нещо. Така че, не знам дали не стана дълго малко. Но ще ми позволите ли да го прочета? Да. Очудващо красиво пишете за лекар. Така ми съм се постарал. Да се върнем към времето, което наричахме нормално. Когато без страх се разхождах по улиците, срещахме се и пътувахме. Да. Сега виждате ли много страх в очите на хората по улицата? Ами, вижда се и страх, вижда се и напрежение. Дълъг стана този период. Дълъг стана, знаете, от март месец, макар че сега ситуацията, разбира се, е коренно различна. Като че ли не всичко е свършило и ни чака още път, и то точно този път, тая неприятна част от пътя с по-голяма дистанция, с пазване на правила, които не ни се иска някакси вътрешно. А за това и това пожелание се, то е малко по-абстрактно. Съмнявам се, че ние след месец-два, дори тази година ще се върнем изцяло към това, което помним от примерно 2019-та. Но нека този процес да започне, ако може, тази година и да ставаме малко по-спокойни. Мисля, че цялото това напрежение дава много сериозно отражение на всеки един от нас и то на едни по-фундаментални пластове. Виждам как хората са напрегнати и са изнервени, как, за съжаление, разбира се, преминават през едни етапи на
помощ на това да подадат ръка, да са добронамерени, но виждам същевременно и хора, които са оплашени, които имат остра реакция, която често е обнормена, често е агресивна. Всичко това са едни отклонения от това, което приемаме за нормално, които се надявам, че когато имаме повече яснота и спокойствие, ще започне да остава задърбани. Добре, обещахме си в началото да говорим все по-малко и по-малко. Вие като малък не сте искал да станете лекар изобщо, защото баща ви известен неврохирург, отсъствал от къщи. Коя беше случката, конкретната случка, която преобърна отвътре вашето камъче и вие решихте, че това ще бъде и вашата съдба? Сега тук трябва да кажа, че вие сте трето поколение лекар, защото професор Ганчо Савов е ваш дядо. Точно. Това по майчина линия ли е? По майчина линия, да. Тоест, трето поколение вървите. Да. Какво преобърна? Какво се случи конкретно и вие си казахте, този път поемам? Безспорно имаше такъв период, в който аз категорично, като свидетел, как живее баща ми, колко е изтощително, колко е натварено, колко е напрегнато, колко няма почивен ден и почивно време и какви усилия полага. Бях решил, че не желая това да е моят житейски път. Сега, възможно ли това да е бил и някакъв бунт на младостта, може би някакъв опит за отрицание, който буквално казано в рамките, може би на година, тази моя представа се обърна рязко. Предполагам, че беше свързан и с приятелите ми в тази възраст. Знаете, около 16-17 години човек прави много близки приятелства. Аз имах чудесни приятели от английската гимназия и от седмо училище, в което учих от по-горните класове. Да. И така, аз мисля, че бяхме едни, както се казва в филма, добри момчета. Наистина всеки с мечтите и с опита да види напред пътя, в който му предстои. И може би в този период някакси нещата се обърнаха и за моя радост това стана от една страна, може би неусетно, но от друга страна в много голяма степен непоколебимо толкова, като че ли беше зряло някъде вътре в мен и просто в един ден се обърна. Никога след това не съм поставил под съмнение дали съм направил правилния избор. И всъщност, тъй като става дума, нали, че в трето поколение неврохирург, естествено, че съм имал много голяма помощ във всяко едно отношение, и като съвети, и като подкрепа чисто интелектуално, като помощ при анализ и на тежки случаи, като съвет. Но може би нещо, което най-много ми е помогнало, е тази непоколебимост, че това е моят път. Всъщност това беше моята привилегия, най-вероятно, която е унаследена по този начин от тези три поколения. Но тази непоколебимост, че това е пътя и яснотата, че просто той трябва да се върди. А непоколебим ли беше избора също да бъдете неврохирург? Същата специалност, да, като... категорично от самото начало. Може би съм имал едно-две малки изкушения така във времето. Какъв искахте да бъдете? Ами може много да ви учудите. Интересни ми бяха инфекциозните болести, помня, което е много странно, но там наистина има нещо специфично в инфекциозните болести. Наистина, което... нещо наблиза в организма ти, почва да има... Там има и различни средства. Ти действаш както върху самия организъм, но така можеш да ограничаваш и разпространение на зараза. Има по-комплексно. Не е просто да слагаш някакво лекарство и нещата да се решават. Но помня, че имах такова кратко изкушение. Първата операция, в която от вашата ръце зависи от човешкия живот. За нея искам да ми разкажете. Да. При нас няма много... Бавно се правят стъпките. Значи никой не ти казва, ето отнеска почваш и сега те хвърляме във водата, защото хвърлянето във водата, чуж живот, зависи от, нали, ако е твой живот, да решаваш дали не скачаш във водата, ама като е чуж живот, не мога да те пусна така. Така че има много първи стъпки. Има първото влизане в операционната, има първото измиване на ръцете, само и само да гледаш някъде да си близко до полето. Има първият път, в който имаш по ръцете си, нали, кръв. После има първият път, когато държиш инструмент. Първият път, когато участваш с някаква помощ, или ти си знаеш колко, нали, надяваш се, че помагаш, но това е друг въпрос, колко като асистираш си полезен. Така че има много първи пъти и много първи операции. И всъщност, дори когато като хирург започнеш да бъдеш водещ, ти да бъдеш оператор, тогава, особено в първите години, винаги има до теб някой, който седи по-опитен и гледа какво правиш. Всъщност това е много в някаква степен и красиво в тази професия, защото бавно е, трудно е, но
трябва да сте екип, трябва да имаш ментор, трябва да имаш учител, трябва да имаш някой, който да ти подаде ръка и тези два казват. Да ти държи ръцете някой. Това е малко в преносен смисъл, разбира се, но трябва някой да те следи, да те контролира, да ти помага. Аз така за щастие имах възможност с много добри хирурзи да работя. Истината е, че с баща ми много по-малко сме имали възможност да сме в един екип, което, разбира се, има и добра и лоша страна, но така или иначе имаше около него един екип от, ще ги нарека млади хора вече, може би не чак толкова, но които бяха негови ученици. Не мога да не спомена и доктор Кръстев, с който може би най-много, най-дълго време сме били заедно в екип, светла му памет, и който буквално ми е държал ръцете. Така че първи път не е един път при нас. А коя е операцията, която никога няма да забравите? Много ми се иска да дам един прост ясен отговор и да кажа този случай или друг. Имаме различни неща. Някои случаи имаме, които помним заради доброто, други, които помним заради лошото, трети, които ги помним заради трудното. Хайде да почнем с доброто. Ами с доброто, аз това, за което се сещам, е случай, който даже не толкова хирургията. Аз бях съвсем млад тогава и съм си позволявал тази история да разказвам. И тя е за една младо момче, което беше няколко години по-млад от мен. Аз бях млад лекар, още не бях даже завършил медицина, който трябваше да кандидатства в ВИФ и малко преди там, през лятото, при някакво излизане навънка, се отива да се забавляват на някакъв воден басейн, скача и си счупва врата. За съжаление, парализиран от, на практика, и от шията, почти трудно движеше ръцете. И той успя до оцеление. Даже тогава аз не съм участвал толкова като хирург и като умение, но успя да оцеле. И винаги с много голяма радост се връщам към този случай, когато той, отивайки си вече от болница, заедно с баща ми подариха един свещник. Един свещник, който, нали, така като символ и на надеждата, и на търсенето, и на светлината. И това е нещо, което помня до ден днешен. Много по-силни са спомените в началото. После, разбира се, рутината малко те поема. Никога не свикваш изцяло, но за мен лично тези първите спомени носят съвсем друг елемент, когато естествено си много, много по-чувствителен към тях. Аз не знам дали имате такива случаи, но как се свиква с момента, в който усещаш, че човешкият живот си отива в ръцете ти? Ами, за съжаление, това е част от работата ни. Два аспекта има, естествено. Едното е чисто професионалния. Няма как всички да завършат добре. Всички случаи, за съжаление, медицината още не е на това ниво. Ние не сме на това ниво. Познанията ни не са на това ниво. При всичките ни усилия, при абсолютно, даже и понякога и при много добре стекли се обстоятелства, има изход, който може да бъде нежелан, включително и, нали, фатален. Това е част от работата ни. Професионалното изисква просто да се стремим това да се случва възможно най-рядко, да сме така най-полезни за пациента и да доведем нещата до най-добрия възможен изход. Нали, това е, което трябва да бъде най-стремеж. Емоционалният аспект, разбира се, не може да бъде изцяло отделен, да не кажа никак. И тук винаги съм изразявал възхищението си към колегите, които работят с деца, защото аз лично там не успявам да откъсне професионалното от емоционалното, особено когато става дума и за злокачествени заболявания и така за заболявания, в които перспективата ясно е мрачна и вероятно и в кратки срокове ще се развие по неблагоприятен начин. Аз там не успявам. Плакал ли сте след такъв случай? Ами, разбира се, човек се така повлиява, то не може да не... Сега точно плача ли, да, има различни измерения страданията. Човек не е необходимо точно да плаче, нали, за да страда. Но да, се преживявали сме, съм го виждал и в свои колеги. Мисля, че това за мен е най-трудното нещо, което може човек да, като професионалист, да направи. Познавам хирурзи, които, докато оперират, слушат класическа музика. Ние сме ориентирани. Вие как се изключвате така от останалия свят? Има ли начин? Ваш си? Не, но честно казано, при нас звучи, няма да прави реклама в конкретната радиостанция, но е рок станция и мисля, че това... По време на операция? Да, да. Това дава и добро настроение на всички, мобилизира ги, концентрирани са и си гледаме работата. А това ли вие любимата музика? Рок-музиката? Ами, аз вече
излезох малко от русото, в което само една музика ми е любима. Наслада намирам и в класическа музика, наслада намирам и в джаз, наслада намирам и в рок. Така че мисля, че навсякъде човек може да хареса нещо и да, и да му се насъди. А как разпускате? Аз сега ще ви покажа една снимка, която ми направи впечатление в вашия личен профил във Фейсбук и си позволих да я покажем тук. Това е колело. Да. Ами преди няколко години се така някак си запалих малко повече по колоезден и то повече в планината. И така, лека по лека, това е нещо, с което наистина се разтоварвам и доставя удоволствие. Има и скорост, има и натварване, има емоция, много неща има тук. Тук конкретно си бях поставил така една задача, дали ще успея да се справя с Витоша 100, обиколката с колело. Не мога, не си позволих да участвам на самия маратон, защото трябва да си призная, че се притеснявам да няма някакви травми. Все пак доста хора наведнъж тръгвата си е високо рисков спорт. И затова го направих отделно и лека по лека и в край на краища, разбира се, стана и цяла обиколка. Голямо удоволствие като цяло, много, много неща ти носи. Самото ходене в планината, за мен лично срещата с природата е огромно удоволствие. По-рано имах повече време като че ли да и с приятели да обикаляме по планините. Там наистина усещаш истинските неща и красотата и се откъсваш тотално, според мен, от доста древните проблеми, които в повечето случаи ни занимават. Но досега с природата е нещо, което безспорно разтоварва. С колелото едното и другото е ските. Върнах се към ските преди известно време. Там също така мисля, че тези елементи на скорост, адреналин, вятър, красота, всичко това е събрано на едно място. Чудесни спортовете са, макар и за съчленение доста, с доста травматизъм, но са много красиви. Аз ви пожелавам да ви остава все повече и повече време за тези ваши хобита, за ските и за колоезденето. Макар че според мен вие никога не може да планирате нито празниците си, нито почивките си. Точно така е по принцип медицинската професия, особено пък хирурзите. За съжаление сме подвластни изцяло на, нали, времето ни е подвластно на случаите и на събитията. Но времето е невъзобновим ресурс, внимателно трябва да го ползваме и мисля, че това са едни от моментите, които също са много важни за нас и човек трябва да прави всичко възможно да се връща към тях колкото може по-често. Имате ли още много тайни в човешкия мозък? До каква степен го познавате? Ами ние познаваме една механична част, бих казал. Коя част, как функционира, какво горе-долу би се случило, ако работим в нея, ако там има процес, който се развива. Там имаме огромни познания, имаме вече изключително прецизна диагностика, образна диагностика, имаме други методи, които също ни допълват информацията, което нас като хирурзи ни дава съвсем други възможности. И така не мога да не споделя с радост, че само за последните 15 на години ние вече напреднахме изключително много, имаме на свое разположение най-съвременните възможни апарати, които се ползват и по света, което е, аз го оценявам като привилегия, връщайки се във времената, когато нямахме почти нищо подобно. Но това е едната страна на нещата. Как обаче всъщност функционира мозъка, за нас остава тайна и аз изобщо не бих се ангажирал там по никакъв начин да давам предположения. За там все пак може би други науки трябва да се включат и вероятно това е и философията, и психологията, и фундаменталните невронауки. Там все още ни предстои да извървим дълъг път. От цялата човешка глава, това ли е най-голямата загадка, мозък? Ами, то аз мисля, че в природата това е една от най-големите загадки, мозъка. Категорично това е нещо, което, нали, с спецификата, която има при нас, при хората, с възможността ни да мислим, да чувстваме, да съзнаме, това е нещо уникално. Така че там виждаме сега, много се работи, имаме огромни количества данни, мощни компютри, така наречен изкуствен интелект, който, нали, е много спорно дали трябва да се нарича интелект и така нататък. Но на нас ни липсват някои фундаментални познания. Дори няма така единно мнение какво е това интелигентност, какво е това да си съзнателен, какво представлява съзнанието, къде някъде в мозъка ни стои съзнанието и ни прави съзнателни. Знаем, че има структури, без които ние изпадаме в кома, но оттам насетне какво представлява съзнанието, имаме по-скоро, да кажем, предположение. Така че там ни чака дълъг и интересен път, но напредваме бавно. Кое е по-трудно?
да лекуваш главата или душата? Ами, обикновено нещата са свързани. Както се казва, човек като е здрав, има много проблеми, като е болен, има само един. Така че обикновено ние, лекувайки болестта, лекуваме и душата. На практика, да махнеш болката, да върнеш човек към едно нормално състояние, е огромната привилегия на нашата професия. Е голяма радостта, когато видиш, че си успял. В нормалното състояние човек не оценява това, което има. Не оценява това, че може да пътува, че може да се придвижва, че може да се среща с хората, че може да комуникира с тях спокойно и е склонен да се оплаква от какво ли не. И аз, ако тази криза, в която всички ние, цял свят на практика сме в момента, ако мисля, че ще бъде полезен с нещо, то това е едно много сериозно напомнене, колко много сме имали всъщност преди това и колко много се надявам да имаме съвсем скоро. И как сега го оценявам. Да, и да отново да се върне към нещо на този път с радост и с хубаво чувство. Защото, тук ще си позволя да цитирам Радой Ралин, свободата е като хляба, всеки ден трябва да се меси. Значи нещо, като свикнеш, че го имаш, като приемеш, че то е даденост, изведнъж то губи стойност. Сега изгубихме свободата си и си даваме сметка колко важна е тя. И за да се наслаждаваме, обаче ще трябва всеки ден да се грижим за нея, от тук насетне. И се надявам това да е една от поуките, които ще имаме всеки един от нас за себе си, че нещата, които са около нас, не ни се полагат. За повечето от тях трябва да се борим, а голяма част от тях можем да изгубим за миг. Защо останахте в България да работите? Вие говорите английски, говорите френски. Имали сте покани? Да, имал съм покани, пътувал съм, разбира се, възможностите са били много. Не знам дали мога да дам един отговор, може би това е, че камъка си тежи на мястото. За мен живота извън България не е за всеки. Възможно аз да съм от това поколение, което не беше свикнало. Сега е съвсем нормално да изкараш някъде година, две, после да се преместиш на друго място. Може би моето поколение или аз лично да съм бил с други виждания, възпитан ли по друг начин, не мога да го кажа, но за мен се оказа трудно да живея дълго време на Запад. 2, 3, 5, 6 месеца може, но по-дългия период някак си започва да ми дотежава. Има едно чувство на носталгия, което не знам изобщо, не съм чувал тая дума, не скоро някой да използва, но има такова чувство. Тежи ти, липсва ти дума, липсва ти близките хора. И разбира се, сега това, което мисля, че е много важно, е, че обстоятелствата и изобщо средата, в която работим в България, много динамично се променя. Това даде от една страна възможност ние, част от тези, които решиха да останат в България, да бъдем част от този процес и от тази промяна. Със своите малки усилия, със своите малки победи, със своите малко бутане в тая посока, която ушки ме добра. Така че това дава някакво чувство на удовлетворение и така осмисля пътя. А другото е, че в тези години, може би 15-тина, връщайки се назад, да виждам какъв огромен път извървяхме ние и че условията, в които ние работим, много се доближават вече до условията, в които работят колегите ни на Запад. И ако преди имаше една, бих казал, бездна и технологична, и като обучение, и като възможности, която ни отделяше от тях, то тя постепенно се смалява. Вие носите и много дини под една мишница. Вчера си говорих с Юлия Пискулийска. Знаете ли, тя се впечатлява, сега ще цитирам точно, от вашата социална чувствителност, работа в Лекарския съюз, организиране, участие в дискусии и куп други такива обществено полезни дейности, които са извън операционната зала. Така е. Операционната зала дава огромна сила да помогнеш на един човек. Невероятно е усещането. Екипа, с който сте заедно, как някой буквално го хващате за ръка и го превеждате през едно изпитание, докато, разбира се, дай Боже, добрия случай, той си тръгне на крака. Огромно удовлетворение, огромна отговорност. Но истината е, че за да може да се работи добре в една операционна, да може да има един добър екип, да може хората да са си по местата, да са доволни, да си гледат работата с удоволствие, има други неща, които трябва да се случват. И те са именно там, където вие казвате. Например, в Лекарски съюз. Това е една от много старите, изключително авторитетни организации, имала своят
своите перипетии, своето развитие. Знаете, че е било забранявано нейното функциониране нормално. Но така ли, че това е една от много мощните големи съсловни организации на едно, бих казал, от най-престижните тете професии, които има, нали, лекарската професия. И да се работи там и да се участва в нейната дейност по един или друг начин е привилегия също. Да, отнема време, да, отнема усилия, но дава един коренно различен поглед върху процесите, които се случват в здравеопазването. И всъщност именно че работа на такива места, в едни дълги скучни съвещания, в едни спорове, които са изморителни, в едни къвги, ако щете понякога, и пререкания, се стига до това е да се промени един ред някъде, благодарение на който следващата година да се работи по-добре, в болниците да е по-добре, за конкретна специалност, за конкретен колега, за конкретна болест. Тоест, това са двете страни на един и същи процес и за мен лично, така както човек трябва да ходи да гласува на едни избори, защото иначе не би трябвало да може да се оплаква. Точно така. Управлението по същия начин да се оплаква, че нещо не е добре, без да е дал своя дан като време, като мисъл и като участие, не е коректно. Обещахме си, че последната дума, която ще употребим в предаването, ще бъде COVID. Ще се вакцинирате ли? Да, ще се вакцинирам. Мисля, че тази година се случиха две важни неща по отношение на тази пандемия. Първото беше, че ни установихме март месец, че имаме контрол върху нея. Това става с изолация. Каквато и да е болестта, колкото и да е страшна, за каквото и да става дума, ние имаме един бутон стоп, който можем да натиснем, което беше много важно. Това го установих и мисля, че това ни даде самочувствие. Много други неща се научих, разбира се, през тези месеци, но в момента сме на един етап, който само преди 2-3-4 месеца беше немислим и той беше една гигантска въпросителна. Ще има ли ваксина? Днес имаме положителен отговор на този въпрос и не само това, ще има няколко различни вида ваксини. Това е много важно, защото нека не се лъжем. Индивидуалният избор дали да се вакцинира човек или не, трябва да го направи, зависимо от това какво работи, на каква възраст е, какви са вижданията му. Но човечеството, бих казал като цяло, Европа, Америка, ние като общност, като социум, ще преминем през това само единствено чрез вакцинация. Тоест не е въпрос на желание, а по-скоро на оцеляване. Нормално е да има естествено и колебание, скептицизъм, да има известно напрежение. Мене ми се струва, че с времето това ще става все по-малко, защото знам как изглеждат колегите ми, които са прекарали заболяването и знаят, че имат добра защита, че имат висок титър на антитела и са защитени по този начин. Те са далеч по-ведри, далеч по-спокойни, гледат си работата, излизат, срещат се с пациенти, помагат. Тази свобода, мисля, че от нея имаме нужда и ако цената е да се вакцинираме, то да, ще го направя. Много ви благодаря, че бяхте в студиото на Извън играта. Вие сте последният ми гост преди Бъдни вечер и Коледа. Искам и се да ви пожелая да ви остане време за семейството. Благодаря ви, дано. Между другото, в тази епидемия остана много повече време да бъдем заедно, отколко някога съм си представил, от което честно казано. Това е доброто в лошото. Да, доброто в лошото. Но така или иначе, благодаря ви за поканата и дано тази година да е наистина началото на края на това тежко преживяване, през което всички минаваме. Така, благодаря ви. Благодаря ви. Това беше всичко в настоящото издание на предаването Извън играта. Довиждане! Ще се видим в 18.30 следващата събота.